с президента на Черноморската банка за търговия и развитие Дмитрий Панкин, който се присъединява към нас, за темата за възможностите и рисковете, които се крият в променящата се среда. Black Sea Trade and Development Bank. Черноморската банка за търговия и развитие Дмитрий Панкин се присъединява към нас от Солун, за да разговаряме за възможностите и рисковете в променящата се среда. Господин Панкин, винаги е удоволствие да разговаряме и благодаря за отделеното време. Здравейте и благодаря за интересната тема и за повторната покана да бъда част от предаването ви. Мистър Панкин, Господин Панкин, очаквате ли края на продължилия десетилетия цикъл на разхлабване на паричната политика на централните банки и навлизаме ли най-накрая в обратната фаза на лихвени повишения? Всеки път на финансовите пазари е много трудно да се правят прогнози за бъдещи лихвени проценти, бъдещи нива на валутите, но сега имаме доста по-общ консенсус сред икономисти, че лихвените проценти ще се увеличат и това със сигурност ще стане тази година. Въпросът е колко дълго ще продължи този период, дали той ще бъде по-кратък или, както и вие споменахте, ще бъде 10 годишен или дори по-дълъг. Това са основните въпроси, но мисля, че със сигурност ни трябва по-затегната парична политика и трябва да намалим или изцяло да прекратим програмите за изкупуване на активи от централните банки. И имаме нужда от Федералния резерв и другите централни банки да увеличат лихвите. Мистър Панкин, what do you see in an environment of tightening financial conditions? Какво очаквате от среда на затягане на финансовите условия? Рискове за портфейла на Черноморската банка за търговия и развитие или възможности? Мисля, че и двете. Първо за рисковете. Банките са професионалисти в финансовия свят и всеки път изчисляваме възможности за всякакви възможности за промени на валутните курсове или за увеличение на лихвените проценти или пък промяна на стойностите на валутите. Сега не виждам да произлизат големи проблеми конкретно за нашия портфейл от увеличаването на лихвените проценти. Мисля, че това ще бъде по-голям проблем за държави с високи нива на дълг, защото те трябва да рефинансират дълга си. И това се отнася и за компании с високи нива на дълг, но поне за нашия портфейл не мисля, че ще има сериозни рискове в близко бъдеще. Относно възможностите, мисля, че всеки път, когато в капиталовите пазари има нестабилна ситуация, това е възможност за финансовите посредници. Ако всичко е стабилно, лихвените проценти и валутните курсове са стабилни, тогава няма да има нужда от финансови посредници, няма да има риск на капиталовите пазари. Така че няма да има нужда от тези финансови посредници. Но при нестабилност тези институции имат роля да смекчат рисковете и да осигуряват на компании и държави правилните решения. Рискът от рязко увеличаване на лихвените проценти от големите централни банки, поне в средносрочен план, започва да се превръща в основен сценарий. Каква ще бъде стратегията ви в подобна среда за подкрепа и спасяване на основни бизнеси или увеличаване на кредитирането за нови инвестиционни проекти? Както казах, не виждаме необходимост да спасяваме проекти. За нас има повече възможности от увеличаващите се лихви. Те ще бъдат важни за да оценим рисковете за нови инвестиционни проекти,
Мисля, че като финансова институция нашата банка ще предприема нормална дейност, но накратко не виждам големи проблеми от увеличаването на лихвите. Какво ще бъде важно за вас в оценката на проекти и решението за осигуряване на финансиране в такава инфлационна среда? Какъв е проблемът с инфлационната среда? Ако цените се увеличават навсякъде, това няма да има голям проблем от това, защото хората ще се научат да живеят с такава ситуация. Но проблемът е, че някои цени се увеличават, а други остават стабилни. В такъв случай ще бъде много важно за нас да анализираме тази динамика и кои сектори от промишлеността ще спечелят повече от инфлацията. Ако, например, цените на суровините, електроенергията се повишават, възможно ли е да прехвърлим увеличаващите се цени на финалния продукт? Това е основният въпрос. Ще бъде важно да разберем по-добре за възможностите за всеки отделен бизнес и какви са възможностите за него да прехвърли нарастващите цени към крайните клиенти. Така че ще бъде важно да проучим всеки проект и всички подробности по-отделно, да видим каква е цената на материалите и какви продукти предлагаме и на клиентите си. Господин Панкин, променихте ли възприятията си за инфлацията и смятате, че тя е основният рисков фактор, който ще потисне растежа в региона на Черноморската банка за търговия и развитие? Изследваме общите прогнози на Европейската централна банка и Европейската банка за възстановяване и развитие. Възможно е инфлацията да е малко по-висока от прогнозираната, но според мен основният риск е от затягането на бюджетната и паричната политика. Всеки път е по-лесно за държавите да започнат да харчат пари. Правителствата обичат да харчат пари от бюджета си и да заемат повече средства от пазарите. За тях те обичат да имат дефицити. Централните банки обичат да водят политика с по-ниски лихви, но от политическа гледна точка е по-трудно да при затягане на лихвите. Много хора са недоволни от такава политика. Малките и средни предприятия изпитват затруднения при рефинансиране на своите дългове. И такава политика създава проблеми за компании, които получават грантове от бюджета. Това е един от основните проблеми. Ние също трябва да внимаваме с тази тенденция и с отпускането на кредити. Най-големият проблем от инфлацията и нарастващите лихви е политическата нестабилност и политическите сътресения. Тогава ще се наложи намаляване на бюджети и затегнатата парична политика няма да получи сериозна политическа подкрепа. Така че това ще бъде по-голям проблем за съществуващите правителства и управляващите партии. Те ще бъдат подложени на натиски от левите партии, защото те ще искат да се увеличават заемите. Така че да, политическите рискове се увеличават, така ли? Да, така мисля. Това за мен е най-големият проблем в тази среда. Как инфлационната среда се отрази на цената на финансовите ресурси, които вашата банка осигурява и до каква степен те са конкурентни на пазара на лихви?
Ролята на банките е на посредници. Ние използваме пари от капиталовите пазари и ги осигуряваме за клиентите си. Ако лихвите са ниски, можем да заемаме, да кажем, на при лихва от 1% и да осигуряваме кредити с лихва от 2%, което е нормално. Но ако инфлацията е по-голяма и лихвите са по-високи, ние плащаме по-високи лихви за нашите кредити, съответно увеличаваме лихвите и на парите, които отдаваме. Така че ние просто следваме пазарните тенденции. Няма как да осигуряваме кредити по-евтин на по-ниски лихви от финансовите институции, така че по-добрата ситуация за клиентите да осигуряваме дългосрочни кредити, но лихвите на практика са пазарни лихви. Турция рискува инфлацията да стане неконтролируема. Украина е в епицентъра на геополитическа криза. Продължавате ли да не смесвате политиката и бизнеса? Или започвате да намалявате експозицията си към някои от по-рисковите страни в региона на Черноморската банка за търговия и развитие? И работим в този регион от 20 години и в Кавказския регион на Русия, Украина и Турция винаги доста често имало политическа нестабилност или подобни проблеми, но икономиката е съществувала и до голяма степен всичко е вървяло нормално. Разбира се, политическите проблеми създават трудности за нас, но не мисля, че ситуацията е особено нова. Политическите проблеми в Турция не се отразяват по някакъв различен начин, нито нестабилността в Украина, както и така че животът за нас продължава. Имаме опит от 20 годишен опит в региона. Разбира се, ние сме политическа институция, ние финансираме проекти, развиваме бизнес. Имаме много добри проекти в Турция, Украина и Азербайджан и Армения. Лично аз смятам, че е възможно да се концентрираме върху проектите, да ги финансираме и да ги анализираме и ще продължаваме да ги финансираме независимо от политическата ситуация в Турция или пък от инфлацията. Така че, пак казвам, живота просто продължава. Как се справяте с валутния и инфлационния риск в портфолиото си, предвид разнообразния профил на държавите, сред които то е разпределено? Като цяло, нашата стратегия е да диверсифицираме портфейла си във всички държави. Пак казвам, че за Турция делът на портфейла ни в Турция е под 20% от целия и не мисля, че той трябва да нараства. Ситуацията е подобна и в Гърция, Русия, Украина. Там дяловете са между 10-15-20% от общия ни портфейл активи и се опитваме да балансираме проектите си между всички страни, в които имаме присъствие. Ако говорим за валутните рискове, нашата стратегия да не поемаме валутен риск. Ако работим в местна валута и кредитираме в местна валута, например в Армения или Грузия, в такъв случай имаме обезпечения в местна валута, емитираме дълга в местна валута и осигуряваме кредитите в местната валута и не предприемаме валутни рискове. Това е ситуацията за нас, така че ситуацията е стабилна. Много внимателно следим лихвените проценти, така че балансираме обезпеченията за променливите валутни курсове.
Така че независимо от лихвите, ние не поемаме рискове в тази сфера и стратегията ни е да имаме възможност да прехвърляме по-високите лихви на клиентите си. Новините през 2021 и първите месеци на 2022 потвърдиха интереса на Черноморската банка за търговски развитие в българските енергийни и инфраструктурни сектори. Остават ли приоритет или ще диверсифицирате портфейла си в други сфери на българската економика? За нас има добри възможности в енергийни и инфраструктурния сектор в България. Там имаме много проекти и се опитваме да осигуряваме повече пари за нови проекти, особено в сектор на зелената енергия, защото, както знаем, всичко зелено е много модерно. Това се отнася и за банките за развитие. Искаме да сме в крак с тези тенденции. Мисля, че е важно да добавим, имаме много запитвания за някои други държави. От финансови институции в Гърция и Румъния също имаме запитвания да осигуряваме повече пари за малки и средни предприятия. Те пострадаха изключително много по време на затварянията, по време на пандемията. Основно за България вече предоставяме и разработваме схема с Националния гаранционен фонд за осигуряване на кредити за малки и средни предприятия. Мисля, че това ще бъде нашия приоритет за следващите месеци, да осигуряваме гаранции за местни банки в България. Господин Панкин, българското общество и економика са в ранен етап на трансформация към европейските цели. Както и вие споменахте, всички зелени проекти са изключително модерни. Има много вълнение в този сектор. Каква ще бъде ролята на вашата банка в този преход? И смятате ли местните власти за естествен партньор в този процес? Да, благодаря ви за интересния въпрос. Всички сфери на нашето общество се променят и преминават през трансформация. Каква е нашата роля? Ние не сме като институциите с портфели от много милиарди долари, които играят системна роля в обществото. Нашият портфел е с размер от около 3 милиарда евро. И това е една обичайна сума за такива банки. Но какво значи това за нашия регион, който включва България, Гърция, Русия или Украина? Това са доста дребни суми за региона, но нашата роля е да покажем, че страните в един регион могат да се обединяват и искаме да разберем какви са възможностите за сътрудничество. Трансформацията на Балканите, най-големият проблем, свързан с нея, е че нашите общества нямат опит в разбирането на помежду си. Винаги има много конфликти и хората не могат да намерят общи решения, не могат да постигнат компромиси и започват спорове помежду си. Това е най-големият проблем. За да трансформираме обществото и да го направим по-близко до европейското, трябва да намерим начини за компромиси и да намираме общ език между отделните държави. А нашата роля е да осигуряваме примери как може да стане това и как могат да се развиват различни проекти в съседни държави, и го правим от над 20 години в Черноморския регион. Искаме да даваме пример как да се намират общи решения и да се постигат компромиси в различни държави. Господин Панкин, още веднъж благодаря, че приехте поканата ни. Отново беше удоволствие да разговаряме.
Много благодаря и за възможността да разговаряме и да, както и за интересните въпроси за региона. Благодаря. Дмитрий Панкин, президент на Черноморската банка за търговия и развитие, с негов анализ за предизвикателствата пред променещата се среда, стратегията на банката, Черноморската банка за търговия и развитие, и дали е добре в този момент да не носиш валутен и лихвен риск. Разбира се, усилията за правене на общ бизнес в рамките на Черноморският регион, в който оперира и тази международна финансова институция.